Тянков Груп обявява старт на заснемане на видеоклипове за Гергьовденската празнична програма на двете телевизии Тянков Фолк и Тянков Ориент Фолк. За повече информация се обадете на 0888 59 24 33 и 0888 14 67 10. При желание, ваш видеоклип да има повече излъчвания по Тянков Фолк или Тянков Ориент Фолк, позванете на 0888 59 24 33. Гледайте всеки ден от 15:30 до 17:30 часа по Тянков Ориент Фолк. Предаването "Пророчествата на Фидан и синове". Всеки ден от 15:30 до 17:30 часа. Пророчествата на Фидан и синове. Ясновидците на народа, прочути както в България, така и в чужбина. Повече от 20 години на екран. Те ви очакват с дарбите си. За връзка с Фидан, човека чудо и Мак Александър, телефони 0899 907 396 и 0895 055 143. За връзка с Мак Еркан, телефони 0896 344 900 и 0897 364 926. Ако имате въпроси и се нуждаете от отговори, ако имате проблеми и искате да ги разрешите, потърсете гадател и маг Розали, един ненадминат феномен, който говори с гласа на картите Таро. Тя знае как да се пребори с кризата във вашия живот, как да открие причината за вашите страдания и как да привлече успеха в бизнеса и любовта. Доверете й се и животът ви ще стане по-добър. Потърсете я на телефон 0878 31 3005 без допълнителни импулси. Това е талисман. Благословен за защита на вашия дом от лоши влияния и действа за късмет. Късмет, който всеки дом трябва да има. Поръчайте си го на телефон 0877 99 19 15. Здравейте, мили приятели! Аз съм Каролина и искам да ви кажа, че вече съм дипломиран нумеролог, маг и парапсихолог. И да представя на вашето внимание ръчно изработената бутилка на Бог, която по вашите данни има силата да изпълнява вашите желания за вас и вашето семейство и ви зарежда заедно с чашата на изобилието с духовно здраве, пари, бизнес, късмет и положителна енергия. Представям ви магичното място на Балканите – Кръстова гора, която влиза и в нашето предаване чрез златните икони на нашите богове. По ваш избор се изработват ръчно с 24 каратово злато и ще бъдат осветени и благословени в Кръстова гора, заедно с шишенце със светена вода оттам. А от мен ще бъде обаяна, наричана, четена, с молитва, подсилена за вас и вашия дом, поред вашите данни. Амин. Маг и феномен Наталия Николова. Точно ясновидство. Отговор веднага. Изчистване на кърмична обремененост. Родово проклятие. Мощни ритуали за изчистване на негативна енергия и магия. Защити. Изготвяне на амулети за късмет и любов. Талисмани за пари и успех. Връщане на стара любов. Събиране на двойки. Резултат до 3 дни. Работя лично и по телефона, всеки ден. Телефон за връзка 0884 90 55 38. Имате готов видеоклип и желаете да се излъчва по Тянков Фолк или Тянков Ориент Фолк? Позванете на 0888 59 24 33.